во гробе живот дарува. Да воскресне Бог и разточася враз Его. Христос воскресе из мертви. Искам да разкажа историята на нашата църква в село Кунино. Църквата Свети Николай. Тя е много по-стара от селото, защото тя е възстановена в 12 век върху основите на много стара църква. Това са корабни църкви, това са най-старите църкви при падането под турско робство, защото не е разрешавано българска църква да бъде висока и винаги вратата е ниска, когато се влиза, трябва да се поклониш. 1950 година вече е затворена. Нищо в нея няма. Когато аз се появявам да се погрижа за нея, е вече 1996 година. Тук беше всичко пусто място. Нямаше ограда, няма ток, няма вода, двора разграден. Хората от селото тук си връзваха магаренца, които пасяха. Тези неща са ми по сърце. Винаги съм обичала църквата и моите баби са ме водили и си имам симпатия към църквата. Интересна е легендата за църквата Свети Николай, която съществува. Някакъв свинар, който е гледал свине, ги е загубил и слиза в ниската част на селото. Това е била много гъста гора. И той навлиза в тая гора, за да търси свинете, обаче открива църквата Свети Николай. И в последствие селото се развива в равнинната част и така селото се разраства. С помощта на спонсори, които се отзоваха тогава веднага, те много помогнаха. Направихме ограда, карахме водата. Отвътре беше паднала всичката мазилка, всичко беше гнило, душаме имаше, което беше изгнило. В момента имаме и ток, имаме и вода, съдим си цветя, грижим се за нея, но идва един момент, в който както аз, така и църквата идва в период, в който се нуждае непрекъснато от грижи. В момента най-голямият ни проблем е покрива, който тече, когато вали дъжд. От над олтара пада лепежа и затова се обръщам към всички, които носят в сърцето си християнското, вярата, в което трябва да остават нещо след себе си, защото всички манастири, всички църкви са построени от благородни хора с голема душа и сърце и те са минали през векове. На времето хората са се църковни бракове са правили и в църквата. Тя е много интересна. Въпреки че е стара, имаше 2 златни икони над олтара, обаче ги откраднаха. Имаме спонсори, които се грижат. Ето иконата на Света Богородица, тя си от старото време, но тя беше проядена вече с едни черти просто от многото стоене. И реставратора я върна тук преди 2-3 дена. Ето я сега е като нова. Тези свещници също са подарени от анонимен дарител. Всички тези икони по стените са от дарители. Тази зад мен, която е Свети Николай, е подарена от Вълчев и съпругата му, които живеят в Кунино, но работят в София. И ето аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Този духовен храм, аз го искам да го почетем и да се погрижим за него, защото той носи нещо много от древността. След като тези основи са били тук, значи той може да е много по-стар от това, което ние имаме представи. И аз го вярвам, че е точно така. Господи, слава Тебе! И отново се обръщам. Всеки, който е българин, всеки, който обича своята държава, който обича всичко, което е българско, особено тези духовни храмове, нека от сърце да реши и да дари, да се възстанови покривът. Той е много по-различен, защото
Едва ли има днеска кой може да направи такъв покрив? Може би има, но не е така, както е било. В момента църквата е събрала около 4000. При консултация с специалисти, офертата, която трябва да се поднови покрива, е някъде 50 000 лева. И отново се обръщам към всички, които имат добри сърца, да помогнат да се възстанови това нещо, което не трябва в никакъв случай да се разруши. То е пресъществувало във времето и трябва да си остане във времето. Ние сме преходни, но тези неща са вечни.